Здравейте, приятели на розите! В това дъждовно юнско утро искам да ви покажа как си събирам от моите розички мини резничета през цялата година, и това става при увреден цвят или вече прицъфтял. Просто отрязвам с 2 пъпки повече и вече имам резнице. Няма смисъл да чакам определен сезон, дата или каквото и да било. Ето, сега имаме достатъчно повредени и прицъфтяли цветове. Отрязвам си малко по-надолу, така да го нарека, с 2 пъпчици, и вече имам едно мини хубаво резниче. Не ми е нужно повече, за да направя ново растение. Срязвам отдолу по 45 градуса, след това ще ги оформяме по-добре с резовете с дезинфекциран инструмент. Това е по-грубата обработка при събиране на резниците. Да, растението дори не разбира, че аз съм си взел резник. Това е абсолютно миниатюрно. Ето го каква дребосък е. Но абсолютно и достатъчно да се направи ново растение. Накрая ще ви покажа и едно вкоренено, за да видите какъв е резултата. Но намалявам и малко листата. Не спирайте да експериментирате, и ако искате да бъдете успешни, трябва просто да се пробват много неща. Не се водете по стандартните буркани на есен. Не е така. Истината въобще не е такава. Ето го мини резничето, и сега отивам на масата, за да ви покажа резултата вкоренено в мини чашка в перлит. Така. Резултата, и това е резултат на около месец. Същото резниче от преди месец се е вкоренило в тази чашка с кокос. Стерилен кокосов субстрат. За метода на вкореняване в мини чашките първо ще направя видеа. Благодаря за вниманието, и ако ви е харесало това видео, може да се абонирате за канала. До нови срещи!